Добре, в какво е модерно да се инвестира сега? Защото банковите лихви са нулеви и ако човек иска да увеличи парите си рисково или не, трябва да се насочи, може би, към други инструменти. Кажете, какво съветвате хората и сега те в какво така се насочват да инвестират? Сега, както казах, е много важно, българина е спестовен, вижда се от банковите депозити, сега да започне следващата стъпка и да започне да мисли за бъдещето и освен златната монета, да може да предава на поколенията след него, да предава акции, портфейли, облигации, в смисъл да направи един стойностен инвестиционен портфейл, който може да се наследява по-нататък и за следващите поколения, т.е. във времето. Когато избираме в какво да се инвестират парите, първо няма универсална рецепта, всеки човек е индивидуален. Както отпечатъците на всеки човек са индивидуален, така трябва да бъде и подхода към структурирането на инвестициите. Защо? Защото, например, ако приемем, че хоризонта за едни пари, които може да се отделят от 10 години нагоре, знаем, че няма да ги пипаме или за следването на детето ни, или за пенсия, или за някакви други покупки, които знаем, че са след определен период от време. За тези пари безспорно е най-добре да се инвестира в акции. Доказано е, че пазара на акции за такива дългосрочни периоди от време дава най-добрата възвръщаемост. Съответно, ако парите ни са средносрочност между 5 и 10 години, добре е да се направи един баланс отново между облигации и акции. Ако е нещо между примерно 18 месеца, 12-18 месеца и 5 години, тогава най-подходящата инвестиция е в облигации. Съответно, под 12 или 18 месеца пари, които ни трябват и които ги пазим или за някакъв непредвиден случай, за черни дни, както казвате, тогава най-подходящите инструменти са или спестовни сметки, каквито има в банките, или съответно такива ултраконсервативни фондове на паричния пазар, при които вероятността да се изгубят част от парите е много малка. Тоест, трябва да се гледа комплекс. Това е само по отношение на времевия хоризонт. Но от друга страна имаме индивидуална вече толерантност на поемане на риск, съответно доколко всеки един човек би бил склонен да поеме риск. Сега дори и парите му да са за 10 години свободни, има хора, които не могат да спят спокойно, ако знаят, че на другия ден или на по-другия ден ще се събудят и цените примерно на пазара на акции са с корекция от 2-3% и те си мислят, че тези пари са ги загубили и така. Значи със сигурност това не е за тях. Няма необходимост да се подлага психическото здраве на човека заради инвестициите. Тоест постепенно той ще си извърви пътя към научаването и преучаването на подходящи инвестиционни стратегии. Това са много добри съвети, особено за хора, които са натрупали някакви суми, които искат и могат да ги инвестират, независимо от това колко рискови играчи са или не. Но какво бихте казали, например, на младите хора, които взимат заплата, която не е много голяма, не могат да отделят големи суми, предпочитат да се забавляват, отколкото да спестяват, но все пак нещо са дочули или пък сега гледат нашия подкаст и искат да получат съвет. Ако могат да отделят 100-150 лева месечно, могат ли да направят нещо с тези пари? Не само, че могат. Даже 100-150 лева е една голяма сума. Има спестовни планове и при нас, и при повечето колеги, които са от 40-50 лева на месец. Тоест, ние с 40-50 лева можем да помислим наистина за бъдещето си. Ефекта на колкото по-ранното започване на инвестиране е огромен. Има множество изследвания по тази тема, но
един млад човек на 20-25 години пред себе си има хоризонт на инвестиране 30-35-40 години, които той може значително да подпомогне пенсионната си система. Знам, че за повечето млади хора, и аз съм бил на 20-25 години, едва ли това им е първата мисъл, кога човек ще дойде време за пенсия. Да. Пред себе си те имат едни 40-50 години. Но колкото и да ни им се иска да вярват, рано или късно такъв ден ще дойде и колкото по-отрано започнат да спестяват, макар и тези малки, които изглеждат 40 лева, ефекта и още повече, че при тях времето работи за тях, защото те точно могат да влязат в най-доходната стратегия, те имат хоризонт по-голям от 10 години и могат всичките им пари или повечето, пак казах, трябва да се направи индивидуална преценка все пак, но при тях значителна част от тези средства могат да отидат и следва да отидат към пазарите на акции, които средногодишно носят 10% възвръщаемост за период от последните 100-150 години. Ако не мислят за пенсия, а мислят за нещо съвсем различно, как да спестят след десетина години да отидат на най-мечтаната екзотична почивка или пък да си купят един много по-хубав автомобил или пък да си купят жилище. Това добра стратегия ли е да спестяват с малки суми? Възможно ли е въобще с малки суми да се постигнат големи цели? Малките суми е абсолютно възможно. Точно това казах. Тук важното е постоянството и автоматизма. Всеки месец да се заделя една определена сума пари за спестяване и за инвестиция. Целта може да бъде наистина екзотична екскурзия, абсолютно постижимо, или пък съответно, както казахте, нов автомобил или пък първоначалната вноска за апартамент, нали? Или пък целият апартамент, зависи кой колко иска да спестява, защото част от младите хора нямат чак толкова малки заплати, особено в така силно технологичните сектори в момента. Мисля, че те могат и повече от 40 лева да заделят. Добре, кажете каква процентно трябва да бъде сумата, която е добре да бъде заделена. Какво съветвате един млад клиент, например 25-30 годишен, който идва при вас и казва: аз взимам 2000 лева, какъв процент от тази сума да заделям? Значи, има една универсална формула, която в общи линии е така добре разпространена, не само за млади хора, е по принцип за един семейен бюджет, семейство изобщо от месечните приходи след данъци, 50-30-20 се казва схемата. 50% би следвало да е максимума, който да трябва да се заделят за екзистенциални разходи, като ток, вода, наеми или пък вноска по ипотека, лизинг за кола или каквото и да било базови нужди на човека. Следващите 30%, аз тук би ги разменил, но следващите 30% поне в конвенционалния разпространението на тази формула са за, така казано по-просто, за малко по-луксозни харчове, нещо, което може да се смени с нещо по-евтино, но пък човек иска малко по-хубаво и съответно ваканции, дали екзотични или не чак толкова, нали, колкото му стига бюджета, но идеята е следващите 30% от парите, с месечните пари на семейството или на младия човек да отиват за такъв тип развлечения, ходения по ресторанти и така нататък. И последните 20% трябва да отидат за спестяване и инвестиции и съответно, както казах, според мен би трябвало това да е разменено, както и веднага след 50% според мен трябва да се заделят парите за спестяване и инвестиции, именно защото ефекта на времето е много важен. Колкото по-отрано се започне и с по-голяма сума да се инвестира, ефекта в края на периода ще могат да се постигнат по-екзотична екскурзия, вместо Дубай, Малдиви, примерно и така нататък. Или пък Бора Бора, още по-далече.